И здравичко, дайте, аз съм Мразака и това е 40-я и може би последният епизод на GTI 5. Само, плиз, изчакайте за момент. Така. Дойде време най-после да направим 40-ят, само се намести тук на столчето ми. 40-ят епизод на GTI 5. И може би финала. Това не ми е удобно тук така. Добре, сега. Мисията последната и единствена сега, за да имам доказателство, ще ви покажа ето тук на статистики. Вижте, 100% чеклик с 99%. Мисселания с 16 от 16, Рандам Евент 14 от 14, Стрэнджер Сън Фрикс 20 от 20, Хоббис и Пестиманс 42 от 42, Мишънс 68 от 69. Остана само последната и финална мисия. Защо? Така. Сменяме на Франклин и за последно правим мисии с тия печаги. За последно ще правим нещо заедно и за последно аз ще играя GTA. О, Франклин от много хубаво място излизава. Между другото, това е последния път, в който играя GTA, защото след като приключи този епизод, аз ще спра да играя GTA, защото и без това... Ари, бе, къв си ти, бе, тапанар. Ари, абе, гледай го, селянин. Мой сън е всичко без прането, така по-учтиво да го кажа. Направо стоиваме в къщата. Чао. С Богом. Така, тъй като играта не ми е купена, аз няма какво друго да правя, т.е. нямам онлайн, нямам мултиплеер и няма какво друго да правя след като приключа мисиите, разбира се, след като съм приключил абсолютно всички странични неща, както вече съм направил. Тъй че няма смисъл какво да правя за Story Mode на GTI 5, затова мисля просто след този епизод да го изтрия и да приключим с GTI. Между другото, излезне трейлър, не трейлър, но и първи сцени от GTI 6. И по това, което видяхме, мисля, че играта ще бъде, картата ще бъде направена по града Нью Йорк. Ако става днеска, бати хората! Картата според мен ще бъде направена по Нью Йорк, тъй като тази е направена по Лос Анджелис. И сега трябва да дойдем ето тук. Някой ни звъни на вратата и започваме последната мисия. Приготвил съм си стабилно време, за да завършим. Мисля, че този епизод ще бъде около 40 минути. Около 1 час, грешка. Ей го, Девин вена на вратата. Am I supposed to kill you now? Oh, no, bro. Not me. Nah. Oh, yeah. But that's my boy. Yeah, but that's my boy. He has betrayed everyone he's ever known. He's got you involved with the federal government, and he's messed up several people. He has got to go. And you know what? I'd like to say that this isn't personal. Няма да го убия, Майкъл. It is personal. Sorry. The Fez, my neck. The Fez have told me to kill Trevor, and I obviously can't kill him. А иначе са ми казали други да убият Тревор. Ми и Тревор няма да убия. I would not employ those two clowns then. And I make one phone call, their careers, they are over. So you're gonna A, listen to some 50 grand a year pension hunter, or B, a billionaire, who even the president lets finger his wife, or C, try and be really stupid and save those two idiot mentors of yours and have everybody... Да, ето ги, започваме мисията, разбира се, с трите варианта, които... A, да убием единия, B, да убием другия и C, да не убием нито един от двамата, Майкъл или Тревор. Total genius, but time is running. You think about it. Me, I got a triathlon coming up, and I am in deep training. Bye-bye. Man, fuck. Хареса ми. Ето ги трите варианта, хора. Тук започва последната мисия. Ей, да убием Тревор, би да убием Майкъл, ми няма да е нито A, нито B. Ще направим Death Wish.
Направо се качваме в нашата кола. Franklin? Lester, dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. Man, actually, fuck it. Man, we all got a problem you can help us with. Calm down, all right? Come to my house. All right, I'm coming. Така. Избрахме вече кой ще бъде варианта и отиваме към Лестър и започваме вече мисията. Значи избрахме третия вариант, който беше Си, тъй като много хора предпочитат и да, разбира се, зрителите предпочитат повече да гледат варианта Си, тъй като 40 епизода, както при мен в момента, но иначе доста часове игра. Ние се разправяме с тримата. Не знам просто как да ги нареча след всички тия мисии, но просто често си се срещаме с Тревор, с Майкъл, правим си мисиите, готин хора са, изведнъж да ни дадат варианти да ги убием или да направим Death Wish. И варианта Си по принцип Death Wish е най-добър за всички и хората най-много го обичат, затова и аз направих него, защото и без това не искам нито да убия Тревор, нито да убия Майкъл. Правя си Death Wish-а и ще видим какво ще се получи. Това знаех, че се прави в последната мисия. Избираме кой да убием и като направим Death Wish, вече не знам. От тук нататък вече не знам какво значи това Death Wish. Само знам, че това вариант Си, Damek Death Wish, е... Добре. Е най-добрия. И аз реших, разбира се, да избера него. Пак какво ще се случи в този Death Wish? Ще разберем в следващия, може би, един час. Горе-долу. Аз се радвам, че абсолютно всичко странично минах. И ми остава само тази мисия, за да попълним 100%. Е, няма ви хода. Между другото, хора, разбрах, че като минем 100% на мисията, 100% на играта, и вече на места по картата се появяват НЛО-та. Да, наистина, истински НЛО-та се появяват, обаче те са само миражи. Като се приближите много до тях, те изчезват. Между другото, разбрах за много интересни Easter eggs по цялата карта. Например, има място, където има едно извънземно в един лед. Има едно място под водата, където има потънало НЛО. Има село на канибали. Има дух, който е на една скала. Има растения или цветя, където като ги задете се превръщате в животни. Има на дъното, на дъното на океана и на морето, навсякъде има амуниции. Толкова неща има в тази GTA, просто не мога да ви изброя. На дъното има потънали кораби, самолети, какво ли няма. А сега, нека да се завърнем към мисията. What's the panic, bro? What the fuck do you think? Его Лестър. Man, imagine a fucking scenario that will fuck things up the worst. Boy, my mind is just racing, but you know, I don't want to say something that's really exciting and then you have to act all deflated and say, no, it's just that somebody got the same tattoo I got. So, why don't you just go ahead and tell me? Some motherfucker wants me to kill Michael. Some other motherfucker wants me to kill Trevor. I feel I can't kill both of them. Man, I'm fucked, man. I don't know what the fuck to do right now. Damn. Well, I can see that. Who are the motherfuckers? Steve Haynes, this angry motherfucker from the FIB. Devin Weston, man. You know. Значи он от федералните иска да убием Тревор. Exactly. Той е Девин Уестън иска да убием Майкъл. Trevor. Голям решен. You for real? You're fucked, you know? I don't know. You know everything, dog. I know, okay? But I'm sorry. I guess this is it. You know, I'm doing my best, man. I don't know how you can deal with both of them. Did you beam? Shit. We're fucked. Every single one of us is fucked. Unless okay. Steve Haynes is under a lot of heat because of the shootings at Court Center. Така, нарочили са като Стив Хейнс. And B known to be friendly with Don Percival who runs Merryweather. И Девин Уестън също не го харесват. A piece of Merryweather. Right, 11%. Pretty good for a pseudo liberal owning a private army. So, they would both love to be involved in capturing the bullion that we just lifted. If I tell them both that you boys are at the foundry in Marietta Heights melting it down, then maybe both of them will pay you a visit and bam, we turn it into a bust. Значи ще ги разбием, ще ги скъртим, ще ги размажем, ще ги изтрепем всичките. Това е плана. Touch with Michael and Trevor
You go to the foundry and get yourself set up. I got you. Добре. Значи ги избиваме всичките. Това е плана. Звъни на Ламар. Ой, Ламар ще замеси кмисията. Man, things are kind of fucked up right now, dog. Ко стана с Ламар, бе? Що спря разговор? Добре, общо взето разговора явно се прецака. Но отиваме да взимаме Ламар. Аз си ми помислих, че за момент играта крашна, ама сетих, че карам. Тъй, че всичко е много добре, отиваме да взимаме Ламар. Той ще ни помага явно в мисията. Сега трябва да се съберем с Тревор и с Майкъл. И да идим и да ги разпърцуним тия 99 иони от FIB, от федералните. Трябва да ги разпърцуним, размажем, разкикерчим от всякъде. Мазал. Сега отиваме да взимаме Ламар от неговата къща и той да става също част от нашата хубава мисия. Ламарка, къде си моето момче? Его е. There he is. Where we going? We heading to the foundry place. Добре, отиваме до някакво foundry, което дори не знам какво значи. Ай, това е също като нашите. Добре. You can back out, no drama. Hit me with it. Man, we got a real problem, dog. My boys, man. Да, само разказваме, че искат да ги убият. Да ги убием. Искат да ги убием тия Тревор и Майкъл. Китайците, да, китайците. At least I don't think he gonna be there. We gotta take all the heat he can throw at us before we worry about how we coming back on his ass. But you is coming back, man. You is coming back, right? Oh, hell yeah, we creeping on that fool. Oh, so you ain't the Mercurial motherfucker you fronting ass, huh? Man, I'm just trying to make something out myself, dawg. That don't change who my homies are, nigga. It don't change my family. Shit, nigga, you getting me all emotional now. Nigga might have to stop me from sucking your dick, nigga. Oh, please, nigga, fuck off. От тя колко пъти казва книга. Майкъл и Тревор, те ще бъде inside. Can you stay out here and let us know when the bad dudes is coming? I got it, man. I'll holler at you. Добре, трябва да влезем в това скъпано място. Добре, всичко е точно. Къде сте, пичове, Майкъл и Тревор като? Окей. Чувам ги, бе. О, тия пъш се стрелят ли, бе? Я се спре те веднага, бе, мацки. Кво е това? Да! Занят ни. О, сега трябва да ги разбием. Они идват. Трябва да ги разбием. Ама тия първо трябва да се помират, защото са гръмнат един друг. То с снайпер, а не с райфъл. По-спокойно, Тревърка. Още нищо не е започнало, моето момче. Въпреки, че 15 минути снимаме. You go over there. Where you want me? Добре, сега оставаме си на местата. Сега трябва да ги скъртим като гледам. Е, с това пистолет че ли, бе? Ето хи, бе? О, е го тръвърката, бе, майка. One way or another. Get down, asshole. Бутнанко. Его е, его е. О, дойдоха Мери Уедър. Его е, тук някъде трябва да си. Десе.
Добре, можем да сменим на Майкъл, за да ги разцепи с снайпера. Нищо не виждам. Ето ги, ето ги, Майкъл, сега не ще презарежеш. Аре, вади снайпера. Аре, Майкъл. Аре, как няма да умреш от първи опит. А, отиваме на Тревор. Окей, ето ги. О, това е, това е брутално, чакайте. Добре. Ела ми, бе. Това так боли. А, его долу. О, сменяме на Франклин, защото то... Добре, сега трябва да се махна от тук. Защото Ламар има нужда от помощ. Добре, ние сега как се измъкваме от тук, всъщност. Ето от тук. Дай му. Идвам, бе. Идвам, идвам, спокойно. Аха, а он е там къде се качил? Да го питам аз него. Ей ги, бе. Тук някъде си. Оха. Сменяме на Майкъл. Трябва да помогнем на Тревор ОМГ. О, смени оръжието, защото това не мога да трябва. Ари, бе, чш, ало. Аре, тук ли намери да презарежеш му? There you are. Man, you had me worried. I took a knock. I was sitting out a few rounds. It's good to know you care. Yeah, well, don't do it again. Watch out! Another FIB team on the way. Oh, okay, this is sure. Got your little friend. Sorry, има кочетата са си кочета. Само ми се покажа, ето, виждам ги. Мале, ти са много, бе. Де тако става, аз кърта. Кой стреля там? Кой се справя там? Искате ли да умрете? Знам, че искате. Ари, бе, go outside. С треворката ли? С треворката ще е. Аз тука защо се набутвам още повече? Аз тука защо съм заедно с Тревор? Аз трябва да се кача горе. ОМГ. ОМГ, какво правим? Тук ли трябваше да се кача с Тревор или просто трябваше да излезе?
А. Чайте, аз да преместа на Тревор, той... Франк ли да се оправя? Ето тук сме, тук сме. Ето го, ето, кръченцата, кръченцата. Има ли в кръченцата? Аре, излезте, бе, аре, бе. Вие сте много силни. Но защо сте много силни, когато се криете? Оооо! А, така. Малко то направо го продупчих. А, къде сте, бе? Къде сте, бе? Къде сте, бе? Аз не мога ги кьора. Добре, аз... помагай тук. Аз стоям при... Франклинио. О, ние сега трепем FIB-то. О, тук са сега. О, сега ще ги разпора. You know what you're dying for, bud. Get out the way. Къде сте? Come on, come on. Нали сте много силни, бе? Абе. Покажете се, бе. Или сте страхливци? Добре, ай замахаме. Мале изтрепахме ги всичките. Мале... Гати. Гати трепаницата. Всички сме на едно място. Мале... Какво става, бе? 25 минути. Fucker gets turned again, huh? Bite me, ain't anybody getting turned again, and you know it. Hey man, the way I see it, we only just begun to clean this shit up. We got a lot of old friends I think need to be re-educated. A lot of friends. I mean, things could get really messy. No, we just gotta silence a few noisy people. Мале, мале, ние им разбихме цялото полицейско управление. Всичките хора избихме. So nobody fucks with us afterwards. What about that triad, motherfucker? The one that think you two boys is dating? Shit, you know he bound to come back. Yep, there's that. Well, who's the guy who set up Lamar? Stretch? We want to throw him in? Shit, Trevor. Oh, значи още хора ще убиваме, освен Деви. Hey, it's called a fucking loose end, all right? We're gonna be men of peace and tranquility. We tie up loose ends. Man, Stretch has been a liability. But they were gonna have to take care of our old pals, Devin Weston and Steve Haynes. Fuck, what a mess, man. No. Let's get it cleaned up. How about you get Lester on the line? Zunim na Lester. Who is this? Stop calling this number. Hey, it's me, dawg. You're alive. I thought someone might have your phone. Nah, nah, but look, I got you on speakerphone. Oh, did Mike make it? Yeah, I'm here. And the other one? See, you're putting the ground wheels. You, just calling for a chat? No, we got some work to do. Can you get us some whereabouts? Oh, I'll do my best. Who? Steve Haynes to start. And Devin Weston's ass. And Wei Ching. W-E-I-C. Значи ще трепем Devin Weston, Wei Ching и още хора, Stretch и още един. А, стига. Yeah, man, look, his real name is Harold Joseph.
Okay, well, I can tell you that Agent Haynes is taping a show over on Del Perro Pier. Shooting permit came up immediately. Check it! I wanted to ice that fucker since the moment I met him. All right. I got a signal from Mr. Harold Joseph's phone over at the BJ Smith Recreation Center. No, I got him. Добре, значи всеки поема някой. Почваме ги. Тревор фаща един, Майка фаща друг, Франклин фаща трети. Накрая четвърти. Добре, после накрая ще е Девин Уестън. Да, сега можем да се фанем с тримата, можем да сменим и на тримата. Който си искам, значи ние фащаме мистър Ченг, който е на 3 мили от тук, обаче аз преди това мислям да направя така. Добре, сега трябва да изтрепим всичките. Добре, за първи път ми се появява червена линия. Била е жълта, била е лилава, била е синя, само червена не е била. Добре. Значи със всеки от пичовете ще правим мисии, т.е. ще трепим някой. И това цялото ще бъде една мисия и то последната. Доста добре замислено, доста. Отиваме да трепим мистър Ченг, да ме е колния китаец, който беше фанал Майкъл. Да му разкатаем фамилията. То това е извън града, бе. Като гледам. Не може 3 мили да е града. И той не е. Да, то това е извън града. Добре. Сега ще ги разкатаем, ще ги разпорим, тия китайци. И сега ще ги разкъсаме направо. Много съм се накъсал да минем GTI. Аз какво ви казах, аз звоним на Ламар. Hey, Lamar. That was above and beyond, homie. Ain't nothing above and beyond when it comes to the homies, homie. A nigga just wanna be helpful, you heard me? I'm serious, dawg. That's hood. Michael and Trevor too. We grateful. You a real homie, and I love you, dawg. You too, homie. You done with this bullshit now? Almost. A couple loose ends. Aw, shit. I know that voice. You creeping on some fools, huh? Alright, nigga, we'll handle your candle. Lay low, my nigga. Добре. Ние продължаваме да можем да се правим и с тримата мисии. Да, както казах, е извън града. Ние сега ще влизаме на магистралата. Трябва да фанем мистър Ченка китайца. Му лепим два шамара в това. В колата или там, където се намира, или в мозъчето. Перфектно. Па ще го видим дали повече ще фаща Майкъл, бе. Мижитурка, къде се е фанал? Ще видим той как, на какво се прави. Тей, мистър Ченки някъде тук на магистралата при някаква отбивка. Някакво ресторанче или е, си купуваме нещо? Ще хапваме нещо, а, мистър Ченк? Ми няма да хапваш от моето момче, сега ще се срещнем с лута смъжа направо. Ще ти разпора катаричката. Тей. Франклин е потен, вижте му отзад има петно на бузата. Какви неща забелязвам. О, тук ли сме, приятел? Топа що кара така, бе. Стаби битка. О, тук сме. Hey, the old man's here. He's leaving the Beast Club. I'm gonna do it now. That was him. Защо го направих, бе? Ставай! Оооо! Разпорихме и направо тия китайци! Добре. Местим се. Мали! Порим ги направо. Един я го разпадна, ами. О, сега отиваме да трепем стреч. Аз да се приготвя някакво оръжие. Е, тепа са само някакви. Добре, стики бомб, примерно.
Не, няма да стики бомб, защото тук имаме хора, които трябва да изтръпам. Hey, who this shaky white dude? Hey, where the fuck y'all going? Homie, where the fuck? What's the pressure on? Hey. Oh. Balas. Escape the balas. О, аз мога да се приготвя стики бомбата. Защото зад мен има тапанари. Кой е? Ето. И сега просто трябва да се махнем. Да сме далечко. Избихме им колата. Но много добра работа върши тези стики бомбс. He ain't a problem no more, Frank. See, he wasn't my pal. He was a dude who ganked us, homie. Thanks. So who we got, man? What happens next is plant Steve Haynes in the dirt. Добре, остава ни само Steve Haynes. И го разпорваме него. Bring down Haynes. О, това е унято пак от FIB. О, спомням си го, спомням си го. Пазете се. Moving on Haynes. Les, see if you can patch me into his radio mic. I want a last reminder of what an annoying prick he is. Ah, Timch. A city of saints. Да, същата пак. Sinners. And nothing in between but the FIB. Cut. God, this is crap. Who writes this bullshit anyway? Okay, all right. You got this framed right? Yeah, you're looking great. Is the chin? How's the chin? Oh, sharp. The audio's clean. Nice. So we'll say something. Got the key photo. Check, check. Yeah, it's great. Okay, fine. We're on. I'm ready. You ready? Speed. All right, let's do this, people. I'm a professional. Let's go. Hi, I'm Steve Haynes. Добре. Значи то се трябва да го разпорим. Къде? О, разпорихме го. Lose the cops. Никакви проблеми, само да си взема отново моят хубав трактор. Или каквото е това. Измъквам се. Добре. Сега просто трябва да се измъкна от тия. Ще завием на някъде или по-скоро ще караме напред тук. Малко по-напред ще завием. И направо сме ги изгубили. Перфектно. Да, то няма как по-напред да караме. Ой ги там. Добре. Аз си продължавам тука. Опа. Тука за да не ме фанат, аз просто правя едно кръшно минаване. Малете съм всякакво, тесни цекта. They are everywhere. Добре. Hey, Lester, перфектни сме. Смачкахме и Хейнс. Разпорихме го направо. Go up there and get him. О, взимаме Девин ли е? О, е, сега ще го разпорим. Девин, остана ти. Всичките ги разпорихме в този епизод, който стана почти един час. Ще стане един час, когато го завърша. Остана само Девин, хора. Разпорихме Стреч, който пречеше на Ламар. Разпорихме Хейнс от FIB, дето искаше да убие Майкъл. Или да. И разпорихме китайците, които... не, да. И китайците също искаха да убият Майкъл. Тъй, че се смятате просто от това. Не, не, не. Хейнс искаше да убие Тревор. Хейнс искаше да убие Тревор. Значи ти от FIB ги изтрепахме, дето искаха да избият Тревор.
Изтрепахме китайците, които искаха да убият Майкъл. Изтрепахме Стреч, който иска да... Да, не знам дали иска да убие, но има проблеми с Ламар. И сега остана единствено да идем и да вземем Девин Уестън, с който ние с Франклин се разправяме половината ни епизоди. Защото се запознахме с Девин някъде на половината игра. Горе-долу. Да, там някъде. Да, точно между другото, това е 40 епизод, сега се усещам, че на около 21 епизод аз откраднах колите. Да, всичко си спомням, всичко си спомням. Така, така. Спомням си напълно без незначителни неща, обаче това, което трябва да го помня, не го помня. Примерно, че трябва, като се пребра купа мляко или кашкава, не мога го помня, ама такива просто и помня. Дет съм ги приел преди 2 седмици, ама не мога да запомня нещо, което майка ми каза вчера, да го направя за днеска. Нищо. Тук е елегантно минаваме. Леко, Тревор, не, Тревор. А, така, майка, че. Така, така. Така всичко е окей. Какъв топ танк, а не, това не е танк, това е просто така кола. Топа за козави така. Компот ли иска? Ето ни тука в хищата на Девин. О, то се обградил с... Нищо. А, той е в най-крайната част. О, не искаш да бъдеш притесняван ли? О, ние трябва да го обличем. Нямаш проблеми, брат ми. Няма да бъдеш притесняван. Просто ще ти се види толкова хубаво, че просто ще ти се подкосат краката. О! Елегантно. О, виждам го. Но тук сигурно няма мога да се влезе, нали? Не. Аз защо или изобщо го очаквам? Така, някой тука. Ето го е. The Guard. Е, сега ще го разпорим. Лекичко, елегантно, всички, подред. Кой е следващия? Взехме си патронки. Сега трябва да ги разпоря всичките, нали? Включвам тук вече... Тежката артилерия. Къде сте, бе? Ето тук. Убих ги всичките ли, бе? А, Девин, къде си, бе, моето момче? Ява тук е та вида. О, къде е толта пак, бе? А, то къде ти иде, бе? А, о, къде се е скрило мишленцето? О, Тревор го фана, най-добрия. Перфектно. Додлякахме Девин. Мали са, как ще го разпора направо? Казвам ви, картечен също го направя. Трябва да ходим до някакво си, място. Ние си оставаме тук колата ли, защо така? Много хубава кола си имаше, Девин. На 3 мили и половина горе-долу. Добре, отиваме някъде си. Много бавна количката е. Що ти?
На Девин колата поне трябва да е бърза. То тия колеги имаше и в града. Съвсем, това е съвсем обикновена кола. Той искаше да му отвличаме някакви порки. Някакви хиперяки коли. А той си кара някаква таратайка за 10 бона сигурно. Е, какъв то толкова оживен път е. То се събуди. Аха, усети, че сме го фанали. Мале, мале. Най-после хора. GTA е към края си. Това и не е много хубаво, да е. Защото се сбогуваме с Тревор, с Франклин, с Майкъл. The CEO position's gonna be vacant real soon, Slick. I've got nothing against you. Apart from the obvious hygiene issues, Michael caused me problems, so Michael had to go. You're looking at it rationally. There are people who are useful to you and people who ain't, and the people who ain't gotta go. Me? I'm not rational. I don't care if you're useful or not. I feel like taking you out, Devo. So that's... Но ние го караме някъде на брега. All I've ever wanted is to watch you drift in and out of consciousness as you're slowly disemboweled. Yes, that's the kind of creativity I need on my team. Come on, let me out of here. Look, I got my own company, Trevor Phillips Industries. Така. A fellow entrepreneur. Let me buy a stake and give you money to grow. I don't know if you heard, but I'm kind of gold rich right now, so you got precisely nothing to offer. Prepare for the end, my friend. Ще го разпорим. О, то даже и парите си предлага. Само за да го пуснем. И става бац. Тая работа няма да стане, защото ти искаш да убиеш нашите приятели. Ти ще ти са стъжни. Ма хубаво ще ти са стъжни. Така че много добре да се почувстваш. Ма златното пиленце си ми. Няма спра. Добре. По-малко от една миля. Вече се приближаваме до място, където ще го разкъртим този. Калтак. Чапай буска по багажника, гати на халника. Добре, ще се видим, ще се чуем. Никакви проблеми. Мацка. О, половин миля. Ето, да, на брега ще го стоварим. И ето ни тук. Чакайте. Ба, какви сте лени тук и кози, бе? Какво това, бе? Ние идваме на някакъв кей. Here we are, Slick. With a few minutes for some one-on-one time. Това прасе, бе? What the fuck? Какво това прасе, бе, брат ми? Сега чакаме. О, слънцето почти залезе. Та музика кърти. Ето го и Тревор, бе. А къде е Франклин? Франклин? I'll be here. Спирай порите, моето момче. Ей, у Франклин, със зеленото му торче. Ето го бе. My bad, homie. I pick C. Ain't that a bitch? You know, Devin, the way I see it, and hey, I'm no intelligent businessman like you, but the way I see it, there's two great evils that bedevil American capitalism, the type that you practice. Number one,
is outsourcing. You paid a private company to do your dirty work for you. And then you underpaid that company because you thought you were big enough and bad enough that you didn't have to play by the rules. Oh, так это в Болгарии, отсюда. Offshoring your profits. Offshore? Oh, it's horrible. You wouldn't want to be sent offshore just to save a little money, would you, T? No. Franklin? I wouldn't. Oh, no, I ain't going nowhere. No, see, but we know your opinions on the matter, Devin. Keep your problems the fuck out of America, huh? In this instance, when he puts it like that, it makes sense. Of course it does. Hey, Devin. Goodbye, my old friend. Thanks for all the advice. Bye-bye. О, ние го бутаме от ръба. Гуд. Мали. Добре. Сега сме сигурни, че умрял. So now what? Now we keep a low profile and get on with our lives. As friends. Well, do I have a choice? No. All right then. As flawed, awful, totally uncomfortable and poorly matched friends. Absolutely. Oh, that's perfect. Then we can get back to the kind of capitalism we practice. Добре. I don't know how much more better that is than Devin's con. Ooh, hypocrisy, Franklin. Civilization's greatest virtue. Jesus, your therapist has a lot to answer for. I know, I still hate myself. But hey, at least I know the words for it now. Yeah, but I hate you, and I know the words for it. So does that mean I don't have to go to therapy? Look, man, you two motherfuckers terrify me of that middle way. You're right to be afraid, Franklin. Be very afraid, Franklin. Tell you one thing, T. I'm getting too old for this nonsense. Oh. Сако? Ооо, хора, това беше GTA 5. След 50 минути клип, даже аз си мислих, че ще е по-дълъг, най-после успяхме да завършим и последната мисия в GTA 5. Убихме абсолютно всички, които искаха да убият нас. И включително накрая разбихме канчето на Девин Уестън. О, най-после. От една страна се радвам, от друга страна не е чак толкова. Защото радвам се, че най-после приключихме всичко. Че живяхме всичко това, което ни предложиха GTA 5, Rockstar Games. Но не ми харесва, че я приключихме, защото това беше наистина много, много добра игра. И доста дългичка излезе. 40 епизода. Това ми е най-дългата поредица, между другото. С най-дългите клипове. По един час клипове. Да. Наистина доста добра игра. Поздравления за Rockstar Games. Просто с нетърпение очаквам да кажат кога ще излезе GTA 6. Разбира се, за да направим една хубава поредица и на нея. Да, много хубави моменти преживяхме с GTA 5. Аз между другото искам да видя, тъй като минах 100%, искам да видя дали нещо ще ми излезе. А, какво е това? О, това е оня терапевта. Маниак, добре. И сега просто си оставаме с Ауе, видяхте ли колко пари получихме? Ние имаме... Да, това са пари. Сега се усетих, че това са парите от... Това са парите от банката, дето обрахме. И като гледам, нямаме нищо странично, освен ето тази мисия тук, която всъщност мисля да видя, защото не очаквах да имаме мисия. Имаме някакви малки минути.
Пей, да стане по-голям епизода, час и 10 минути си заслужава примерно. Примерно. Нека да видим за какво става дума вече в продължението. You've done well for yourself. Ah, Tanisha? What are you doing here? Ah, на Деви Уестън, жена му. Mother, Trevor. I didn't know they let you out. So you never wrote to me. You never visited. Well, I bet you never found a girl. Това майка му бе. Tell me, Trevor. Звучи като она. Gay? Oh. Аз си мислих, че това е една Таниша на Деви Уестън жена му. А това е майка му! In fact, I've always wanted a gay son. A son who wouldn't forget about his mother. But Ma! But Ma! Nothing! Not a peep! I carried you in here. I fed you. I weaned you. Now look at you. You always were. An ungrateful, wretched, sniveling sack of shit of a boy. You know it, and I know it. There was always something wrong with you. Ashamed of yourself. Ashamed of me. Of your own mother. I've been here for hours, and have you gotten me a drink? Or a cigarette? Or massage my feet? Ole. I'm an old woman, and you... In the prime of life, have you nothing inside? I am so sorry. Това майка му. There, it's okay, son. Oh, that's enough. Oh. Here I am, old and tired and alone. I'm so sorry for everything. Exactly. For everything. I'm an old woman, Trevor. I don't got no insurance. Oh, I got money! I don't want your goddamn money! Is that what you think I am? A prostitute? No. Still? You're sick. What can I do? I'm in a lot of pain. I need you to get me some more Deludamol. I can do that. A lot of them. A truckload, literally. And not those weedy little ones. The 1,000-milligram ones. And if you find me a gentleman, well, we both know you need a father figure. Find the one with the... Добре. Няма какво изобщо да продължаваме, хора. Играта е мината. Всичко е минато. Искам само единствено да ви благодаря, че сте изгледали. Ако сте изгледали целият епизод, искам изключително да ви благодаря. Вие сте най-искрените фенове, които бих останали... един час нямам. 55 минути бих останали, за да гледат GTA 5 последният епизод. Изключително много искам да ви благодаря за всичко, че сте гледали тези клипове. Дано сте се забавляли, ако не сте гледали, разбира се, има плейлиста с всичките клипове, може да влезнете и да ги видите и да изживеете отново това, което аз изживях тук за буквално 2 месеца. За 2 месеца аз успях да превъртя цялата GTA 5 с 40 епизода. Не знам как успях да го направя, обаче тази игра ме грабна хипер много. Тъй, че дано бе харесва поредицата, дано бе харесва играта. Спирам до тук с тази поредица и 3 GTA 5 след като спра този епизод. Тъй, че благодаря ви изключително много и ще се видим в следващата поредица. Да, в следващата поредица и без това трябва да започвам нова поредица. Тъй, че до скоро и ще се видим отново в друга игра. Чао!